тюкьора уса, като чалга песни да пропява. И навъдиха се, казвам тия дисер без певици по екрани и по сцени досът на пращели цици. Кати, тя ми е любимка, нищо че е тъпа, нека да Русалимка. Искам да я шибам и прегръщам, но чуе ли да пее, а направо ще повръщам. Знаеш ли какво бе, май, няма да откажа. С един дует в леглото, аз отзад да я посмажа. А после репетиция и както се разбира, с микрофона в устата, тя добре ще потренира. Аз съм млечникът трошачка и обичам едър клон. Не че шибах с магаре, а за утре искам слон. Като трипер съм свободна и летя от чеп на чеп. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Баба Петра, стъпка между зъбите цели 2 метра. Екати, дъртата брантия, а пък се облича като селска уруспия. Прави ми се тя на супер хищна хиена, но е само някаква тъпа дърта курва изросена. Сигурно си мисли, че е страшна далаверка, да изглежда тя пред нас като се стъпилна пенсионерка. Виж бе, ком! А може би кобила? Не бе, това е как Амира крокодила. Майчице ще падна, какво е той живото? Не стига, че е тъпо, ами е и грозно. Между кълките и лута е цели 20 санта и с тази грозна мутра прилича тя на кранта, а зъбите и криви. Направо е вампир и газа и е огромен като ремаркена тир. Аз съм млечникът трошачка и обичам едър клон. Не че шибах с магаре, а за утре искам слон. Като трипер съм свободна и летя от чеп на чеп. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Можеш ли да кажеш ти коя е тът певица, която има най-перверзната устица? И освен това без срам пред всички фенове на рапа може наведнъж нашите хурки да налапа. Естествено, че знам, та това е как луна с скочения задник, дето искам да опъна. Тя е 100% курва, няма никакво съмнение, дето искаш да я шибаш, може без ограничение. По-големи нека дърнички, едва ли ще намерите от унези 4 кракички, говоря за панкерите. Направо им се чуре как сами не ги е срам, те на българската чалка са ресила най-голям. Пускам телевизора и гледам картина, на която готиния задник труса си малина. И веднага ми е ясно, че и тази певица лъскава е записала албумче, като здраво се е праскала. Прави се послушване, на което кандидатките се играват по-отделно на комисията с патките, и която се окаже най-красива и послушна за парички и известен договор, че ще си гушне. Тя не можела да пее, че къде е тук бедата, в този бизнес се успява, като вдигаш си краката. Ако имаш пък гитарба, яки свирки да въртиш, пътя към успеха бързо ти ще извървиш. Май на студиото, пай на шефа, правил си е оргия, като шибо е наред, та дори и кака Глория. И на ара президента всички той ще да ги клати, като почнем от Кондо и завършиме с Кати. Бати! Аз съм млечникът трошачка и обичам едър клон. Не че шибах с магаре, а за утре искам слон. Като трипер съм свободна